Добър вечер, уважаеми зрители. Днес ще ви представя един проект, който навърши 15 години. Ще говорим за инициативата на Сдружение Прегърниме, което работи с деца в неравностойно положение. Всичко започва през 2005 година, когато е създадено ателие Прегърниме. Идеята е изоставените деца да се събират на място, където могат да общуват и да получат шанс и да живеят живота, който им е отказан. Тук те се срещат с художници, артисти, писатели, с които заедно рисуват, четат книги, илюстрират приказки. Едно място, където се срещат надеждата и мечтите. И така, мои гости са Милена Нейова и Розалия Радичкова от Сдружение Прегърниме. Здравейте, добре дошли. Също, както казах и в анонса си, 15 години. Това е страшно много време за една такава кауза. Очаквахте ли, между другото, че толкова време ще продължи вашата инициатива? Ами тогава, когато започнахме, не сме правили никакви планове, дългосрочни или краткосрочни. Да. Просто решихме да отворим врати на едно ателиенце. Тогава започнаха да идват първите деца от дома в Доганово. Идваха събота и неделя. Занимавахме ги с такачество и шивачество. Те направиха първите си етно костюми, които дори участваха на един голям фестивал в Москва. И така, полека-лека, дейността се разрастваше. Също, вие сте журналист, който е работил в телевизия. Да, с последната година, когато преди да напусна телевизията, последните две години бях доброволец към една фондация. И там беше моята среща с тези деца и тогава си дадох сметка, че тези спорадични срещи не са толкова полезни и важни за децата и че е по-добре да се организира някакво място, където да идват те при нас, а не ние да ги посещаваме, когато имаме малко време. Да, и как се срещнахте, вие, госпожо Радичкова, как се присъединихте към проекта? Аз от доста време бях запозната с това, което Милена прави. Обаче не съм била част от екипа и абсолютно случайно се случи така, че да започнем да работим заедно. И аз трябва да кажа, че аз съм много отскоро в сдружението, почти година и нещо. Но аз съм изключително респектирана от това, което прави Милена, с един доста широк кръг от приятели, в най-пълния смисъл на думата приятели, писатели, художници, които абсолютно безвъзмездно работят с децата и подкрепят тази кауза, защото всичко, което се прави за тези деца, е малко. И абсолютно всички сме длъжници на тези деца. Те нямат вина за съдбата си. И колкото и такива организации да има, аз продължавам да смятам, че това е песъчинка и капчица в морето. Обаче ние искаме нашата капчица да не я оставяме. А добре, защо се ориентирахте към тази благотворителна идея? Не всеки, не много хора го правят. Имам предвид, правят го хора с възможности, които могат да дарят средства и така нататък. Много по-рядко са хората, които го правят, да го кажем, от сърце. Този въпрос може би е малко, не знам, труден е, но наистина ми е интересно защо го правите. Когато започнах тези срещи, аз пак казах, аз бях доброволец към една фондация, да. Имахме такива срещи, аз тогава работех в телевизия, в BTV, където контактите ми бяха доста добри. Обаче аз последните няколко години си дадох сметка колко аполитичен човек съм, колко дълбоко не ме занимава това, с което се занимавах. Тоест аз си върших работата, защото така трябваше. Но в един момент реших да остава журналистиката и телевизията и да се посвета изцяло на тази кауза, защото намирах много повече смисъл в това. Това е най-кратко казано. Смисъл? Търсите смисъл? Ами да. И в някакъв момент там го намирам. Разбира се, и ние имаме моменти, в които се чувстваме разколебани, чувстваме се, как да кажа, неуверени, но тогава застава до мен Роза, от другата страна застава Мартина.
приятелите и когато пък видиш успехите на едно дете, това е нещо, което също те връща към смисъл. Всъщност това са хората, децата, които печелят от цялата работа. Нали? И ние. Имам предвид, това са хората, които печелят като крайни, така, потребители, ако мога да го кажа, защото това всичко се прави заради тях, нали? Както казахте и вие, те получават Това е някакъв опит за част от тези деца да се отвори някакъв малко хоризонт. По-друг, да им се покаже някаква малко по-различна част от живота. Защото изкуството, така или иначе, им отваря едно прозорче, което те, ако го няма това ателие, никога няма да погледнат през това прозорче. Пък това прозорче носи много надежда. То носи някакво упование. То носи някакви други смисли. Защото това са деца, които нямат почти никаква опора. Те се отнасят към Милена като към единствения човек, който е тяхната надежда и опора в този свят. Самотата на тези деца е просто невъзможна. И в тази ситуация сега, която е с пандемията, с това затваряне, това са много сложни психологически проблеми. И когато, нали, една страна е в толкова тежка ситуация, която България се намира в момента и не само, нали, общо взето света, никой не се занимава с това какво се случва с едни човечета, които от месец март миналата година са затворени в тези защитени къщички, в които те живеят. И ние се опитваме по някакъв начин да поддържаме някаква такава връзка онлайн. Също онлайн ли сте? Това ще ви попитам. Но трябва да ви кажа, че не е същото. Прекият контакт при вас е много важен. Ами както и с хората. Да. Както ние имаме нужда от един пряк контакт, пък децата имат по 1000 повече. Особено пък едни деца, които са толкова самотни. Надяваме се, че това нещо все пак ще отмине, но в някакво обозримо така близко бъдеще просто... Аз лично съм скептична и съм настроена песимистично. Разбира се, да. Но ние се опитваме да поддържаме тази връзка, да се виждаме децата да работят. Те пишат са ни чудни, довършват едни прекрасни приказки, пишат. Но това не е също. Също в ателието те правят нещата, рисуват, шият. Пишат. Освен това, гледат филми, коментирали сме след всеки филм, ние си говорим, четем им приказки. Има една прекрасна книжка, която сега предстои да излезе. Тя е по Малкия принц на Екзюпери. Милена ще ви каже повече. Децата заедно с Рашко Младенов са правили радиотеатър. Ти ще разкажеш. Нека да кажем, че има ателие Прегърниме и галерия Прегърниме. Това са две различни места. В ателието се съответно работилниците, ако може да кажем, а галерията, където тя на Раковски 63, където всъщност могат да се видят нещата. Да. Това го казвам за зрителите. И ноември и декември галерията ще работи четвъртък, петък и събота, всеки ден от 11 до 7 вечерта, където хората ще могат да си купат от прекрасните книжки, картини. Предстои да излезе края на месеца един чуден календар, софийски сюжети, стил Хундертвасер. И така, много неща има. Имате и сцена там, така ли? Имаме и сцена, имаме и роял, един много хубав. Преди да ни затворят март месец, имахме много сериозна културна програма. Рашко Младенов споменахте, той доста така съдейства. Ами той ми е съпруг. За това, не знае. Освен, че е част от екипа. Да. И той също много помага. Да, той също се включва в срещите с децата. Но това, за което Роза спомена, е една друга наша програма, да го наречем. В рамките на 6 месеца децата, заедно с психолози и литератори, четоха Малкия принц, цялата книжка. Правиха различни занимания имаха. И след като свършиха тези четения и анализи, Рашко, заедно с Мартина Вачкова, направиха един мини-кастинг, така да го кажем.
и определиха 8 деца, които да играят ролите на основните персонажи в Малкия принц. Ние направихме някаква редакция, която я докарахме до вариант на радиопиеса и децата направиха една прелестен запис. Много е хубаво. Много е хубаво. Музиката е на Живко Петров. И сега предстои тази книжка до края на месеца и тя трябва да излезе. С сценарии и с самия запис на децата. Да. А всъщност този ред на мисли, ви ги карате да рисуват по стихове, това, което също е много трудно. Много трудно, да. Много различни неща. Това Роза го прави с децата. Тя им чете на Валери Петров на една ваканция. Да, разкажи ти. За копче деца ли става дума или за хвърчащите хора? И за всичко. Да, и за копче за сън. Тази година чествахме и отбелязахме 100 годишни. И ние имахме една голяма програма, в която искахме да направим цял един месец април, когато е неговия рожден ден, посветена на 100 годишнината. Всичко това се усуети, разбира се, но в една от ваканциите, които Миля направи, коледната ваканция, тя беше възможна миналата година. Те рисуваха върху копче за сън и рисуваха върху негови стихове. И трябва да ви кажа, че аз просто се изненадах изключително много, защото по стихове най-трудно да се рисува. Това е асоциация, да. Асоциативно мислене. Да. Да. Те направиха изключителни неща. Това някъде стои до някъде развит този проект. Затова казвам, че в тази ситуация можахме да... Театър на маса, да. Валери Петров. Много неща сме правили. Имаме една прекрасна книжка, ние Връбчетата, с 6 илюстрирани разказа. Да. Прелесни рисунки. Роза тогава не беше в екипа, но тя и брат и издадоха разрешение да издадем тази книжка с илюстрации на децата. Това беше една друга ваканция. Да. Всъщност тези деца сами ли се учат? Могат ли да рисуват, когато идват при вас или вие ги учите? Имате ли човек, който да ги учи? Разбира се. Да ги това учи, е може би малката разлика между... да кажем, фундациите, сдруженията, които се занимават с деца, този неправителствен сектор. При нас не се събираме само за да си говорим и да си рисуваме, а винаги присъстват професионалисти, които водат тези курсове. Тоест има обучение при вас? Да, определено. Реално, първо, е важно, когато, примерно, миналата година направихме един календар с Фрида, художника първо запознава децата с историята на този творец, с неговите различни стилове, показва им и много често, дори първите една-две години, децата рисуват заедно с художниците. Дори понякога, сега влезе в галерията един човек и каза, ама това не може да е рисувано от дете. Това е първата картина, която е рисувана с художник, но после се вижда развитието на това дете и се стига до една картина, която вече се е рисувана само от дете. Само от дете. Да. Да, така че винаги започваме с подкрепата на дали ще е писател, дали ще е художник, дали ще е журналист, разбира се. Добре, а децата как се озовават при вас? Това е също интересен въпрос. Как научават за вас? Казвате, че сами идват при вас? Така ли? Сами идват по-големите деца, иначе другите ги водят възпитатели. Тоест те знаят за вас, така ли? Как? Стана дума, че от 15 години съществуваме. Да, в началото да кажем как е тръгнало. В началото ние ходехме с моята приятелка Калина, всъщност с нея създадохме сдруженията Лия Прегърним, ако трябва да сме точни. И ние с Калина отивахме, то в София имаше 3, ако не се лъжа, домове, в които ние се срещахме с директорите на домовете и казваме, ето ние сме Милена и Калина, правим това и това и това. Изпратете деца, които според вас, на които би им било интересно. И по-скоро би казал, че децата ни избират, не ние тях. Ние не сме училище за изкуство. Не е важно детето да умее, да може да рисува страхотно или да пише. Просто е важно да се чувства добре тези 2-3 часа и да иска да идва при нас. И всъщност ние сме поддържали контакти с, може би всички, те колко бяха? 3-4 на територията на София. И когато тези домове се затвориха и ги деинституционализираха децата, ние просто продължаваме да поддържаме контакт с тях. Интересно, и разбира се, идват нови и нови, смисъл, едни деца излизат, други. Точно това ще да попитам. Когато идват децата, те са едни, когато тръгват, вече са други, нали? Аз мисля, че за година, може би, между 30 и 40 деца минават през годината, но може би 5 от тях остават в предишната година и идват нови деца. Имам предвид, когато си тръгват, вече по-различни ли са чисто, ако щете, психологически... Настройката им към живота по-различна ли е към света? Те има и много деца, които останаха с нас. Ние имаме две деца, които са студенти,
т.е. децата са вече на по 23-4-5 години и продължаваме. Продължава да идват при вас. Връзката продължава да идват при нас. Аз смея да кажа, че определено ателието им е дало насоката, вярата, обучението и всичко останало. Едната от тях е актриса, трябва да завърши тази година. Другото момче учи визуални изкуства и така. А между другото, слушах интервюта, които самите те правят помежду си. Да. Вие сте ги научили на това. Това е една друга радиоваканция, която правихме, само че са журналисти пък. Да. Да, учите ги на журналистика. Всъщност, това, което ми направи впечатление, питате ги, те се питат сами какви са им мечтите. Те казват, моята мечта е да заживея отново с майка ми. Да, така е. Нещо много тъжно. Което наистина... Това е най-естествената мечта на едно дете, да има родители, да има дом. А то ги няма. А сега си мисля, понеже ние правим едно дописване на приказки, Зорница Христова има една прекрасна книжка, приказки за досънуване, и с нейно разрешение ние с Роза изваждаме примерно първите 10 изречения от приказката и децата трябва да довършат историята. И сега има друга задача, но 98% от финала, каквато и да е историята, дали ще е за кестени в джоб, дали ще е за слънцето и луната, за пилето, за винаги се стига до един момент, в който те се заживяват, семейството се събира и те заживяват заедно щастливо. Хепи енд е това за тях. За тях това е, да. Нормално. Отделно са мечтите, какви искам да стана вече. Това е друго. Други това е всяко желание. Дете. Да. Всяко дете на всеки 2-3 години има мечта различна, докато порасне. Добре, в крайна сметка те приемат вас като семейство, нали? Има ли такъв момент, когато се стига до това? Да ви приемат като по-близки? Като по-близки, да, но за семейство едва ли. Но определено ние се опитваме дори сега, като ги правим тези онлайн срещи, просто гледаме да не губим връзка с тях. Това е. И те знаят, това сме си говорили с Роза и с Руми, с които заедно се срещаме и работим с тях, че е много важно те да знаят, че има една врата, която стои отворена за тях и има и хора, които са готови да им помогнат, стига да могат и да знаят с какво. Добре, няма как тези неща да не изискват средства, които правите. С дарения ли събирате средствата? Държавата помага ли по някакъв начин? Или не е това идеята, може би държавата да участва? Ами ние от... При всяко положение ви трябва дарители, нали така? Така търсите. Е. И да. До миналата година смело мога да кажа, че сме вървяли по ръба на релеф много внимателно. Тоест трудно се справят. С жестоки заеми. Така, да. Но от миналата година... Лични заеми, така? Лични заеми съм правила много. И така. Затваряли сме два пъти ателието поради липса на финансиране, но от миналата година ние всъщност спечелихме един проект към оперативна програма Развитие човешки ресурси към Министерство на труда и социалната политика. И крайно време е било, значи, всъщност, да се включи един европроект. Да, и така, всъщност с тези средства ние отворихме и галерията, където всъщност се включиха си така наречените възрастни, това са плюс 18+, нагоре. И всъщност така дишаме доста по-спокойно с тази програма. Това е. Иначе, разбира се, дарители ние имаме, но твърде много средства трябва, за да можеш да оцеляваш. Да. Всъщност децата са при вас немалко време, реално. Изискват грижи, за всичко това трябват средства, разбира се. Сега ние имаме една стипендианска програма от тази година, която е за 14 деца. На 14 деца ние осигуряваме ежемесечни средства. Има и други деца, които са студенти, на които помагаме. Има и четвърти деца, които просто им помагаме, защото няма кой друг. И така нататък. Но те знаят, че и затова могат да се обърнат към нас и не рядко го правят. Добре. Какво да кажем за финал? Ви казахте, че сте песимистично настроена, но според мен... Аз съм песимистично настроена в смисъл, че в някакво близко бъдеще не виждам как ние можем с оглед на ситуацията, да възстановим тази връзка с децата. Която може би малко е по-загубена, така ли да го знаете? Ами не е загубена, обаче наистина има... Да. Значение дали те ще дойдат в ателието и в галерията и ще се видим и ще си говорим и това е друг вид общуване или ще стоим пред един екран и ние пак се опитваме да си говорим, обаче не е същото. Да.
Ми аз пък да. За финал ще се размечтая за една ваканция, защото срещите в ателието са чудесни и е много хубаво, обаче най-големия кеф са творческите ваканции, когато живеем заедно 24 часа. Тоест това са ваканциите, които съвпадат с учебната ваканция, така ли? Да, ние така ги правим. Да, правим, да. Правили сме коледни, пролетни, по две летни ваканции на море. Нещо, което много липсва тази и на година, децата, предполагам. Много. Това и на нас много ни липсва и всъщност това е... Така, тази среща, тази прегръдка на ателие Прегърниме, която да. Ни липсва ужасно много и на нас, и на децата. То затова се казва Прегърниме, защото да. Трябва да има прегръдка. Така, че така да се размечтаем. Да. До Коледа няма да успеем, но ако може април месец да направим нещо, една ваканция, може, ще е чудно. Може поне пролетна ваканция да се направи. Даже мислим, имаме много такива хубави неща, идеи. Само COVID да се маха. Пленер, който да е с децата. Да. Но научихме се да направим дългосрочни планове. Ако има нещо, в което в тази година се научихме, да не правим дългосрочни планове. Добре, аз ви благодаря. Нека да кажем още веднъж една кауза, която заслужава уважение, която трябва да бъде пример за всички нас и за цялото общество. Благодаря ви за този разговор. Благодарим. Уважаеми зрители, така завършва днешното издание на Социални профили. Желая ви приятна вечер.